който е философ, каза, време е да решиш какво ще правиш с живота си, какво ще учиш. И аз си задавам въпрос, кое е това, което ми е интересно. И нищо не ми беше интересно. Географията ми не беше интересна, математиката нищо не ми беше интересно. И си дах тогава сметка, че единственото интересно нещо за мен на този свят е човешкото същество. И реших, че искам да знам максимално много за това нещо, за човек като такъв. И казах, тати, аз ще уча психология, и той каза, не може. След 2 години пак ме попита, Деница, ти реши ли какво искаш да учиш? И аз казах, тати, искам да уча психология. Той каза, добре, нали, какво да те правим? Бях абсолютно убедена, че искам да направя това. Когато кандидатствах в университета, бях подредила 22 желания по такъв начин, че да мога да уча психология. Тоест, ако нещо стане с оценката ми, аз да мога да се прехвърля, както Мария направила. Обаче лязох още от първия път психология в Софийския университет, където се срещнах и с Мария. След това продължих магистратура клинична и консултативна психология. Отново бяхме заедно там. Междувременно аз реших, че искам да бъда психотерапевт. И отделих 5 години междувременно, докато ми минаваше учене в университета, за да завърша курс по психотерапия, който завърших успешно. И в един момент обаче, когато ти си на 19 години и си кажеш, аз искам да бъда психотерапевт, си представяш филмите и си представяш един кабинет с едно кресло, един диван, как седиш и те на опашка седат на петата ти хората и ти разказват всякакви интересни неща, ти им помагаш, спасяваш ги и така не си много велик. Но реалността въобще не е такава. Да станеш психотерапевт в България, както и в света, е доста трудно. Изисква изключително много лишения, усилия, ресурси, време, четене, учене и всичко останало. Съответно започнах някаква практика. Имах по 1-2 пациенти за година. И аз съм най-успешният психотерапевт в курси. Така че в един момент падането ми в АСЕС беше стечение на една много щастлива съдба, защото се видях с Мария и разказах, че нещата не върват на добре. Тоест аз съм завършила тази толкова искана и толкова елитна специалност, каквато е консултативната психология. Завършила съм този курс, който не всеки завършва по психотерапия. И няма какво да правя. Не мога да си намеря работа. Не ме иска, защото когато отида някъде, в примерно държавна институция, на мен ми казват, ти си ужасно млада. Има хора, които имат 20 години стаж и оправи се. Тоест, нали, работи в кол-център или прави нещо друго, но аз няма да работя в кол-център. Аз искам да си изследвам човека. Това е нещо, което аз искам да правя в живота си. Тогава Мария ми каза, аз не мога да ти намеря работа като психотерапевт, не мога да те запозная с господин Тодоров, за да видим той какво може да измисли, да може да ти помогне, дали познава някого. Тогава се срещнах с господин Тодоров и той ме убеди да стана част от АСЕС. Което до този момент е общо взето най-хубавото нещо, което ми се е случвало в професионален план. Беше ме много страх да започне, защото тази работа е много по-различна от психотерапевтичната. Двете неща са малко като и ян, черното и бялото, много са различни, но пък се преплитат. Защото за да установиш кога един човек лъже, ти трябва да можеш да го опознаеш по някакъв начин. Трябва да можеш да вникнеш в, така да го кажем, в неговата душа. Аз съм в АСЕС вече може би от месец, съвсем отскоро. Аз съм най-новият член на екипа. Сега се запознавам с полиграфа. И той с мен. И нашата комуникация е така доста интересна. И се надявам, че ще успея да се справя и да поддържаме добри отношения с този полиграф. И да успея да започна да работя в тази насока и да мога в същото време да поддържам и терапевтичния си интерес, така че ги правя и двете неща. И както в един момент имах един пациент и четях книги по цял ден, не знаех какво да правя, сега работя по 12 часа на ден от един месец. И общо дето появи се светлината в края на тунела. Имаше един момент, в който не я виждах. Но сега вече смятам, че е възможно човек да се реализира. Стига много да го иска, много да го вярва и да не се отказва. И да дава шанс на различното. Защото това нещо, което случва в АСЕС, за мен е нещо различно, но за сметка на това много предизвикателно. И това е моята история. Имате някакви въпроси към нас?